Сега гърми тази пушка! Абе, ти гърмиш моето студио, забранено, бе! Аз ще разоръжа! Паси автоматите! Не дай да ми хвърлиш ти автомат, бе! Паси как гърми тази пушка, бе! Ти си взел истински автомат, бе! Такъв ми да, аз съм новобранец! Дай малко стриптиз! В казармата не мога да правиш стриптиз! Аз се казвам... Знаем как се казваш! Абе, верно, защо постоянно казвам как се казвам? Да не съм малоумен, бе! Абе, Славчо! По? Да не съм малоумен! Да не си умен? Не знам, може би съм прост. Да. Мене ме взеха в казармата. Секретни войски. Стига, бе! Аз съм секретни войски. Разбрахме. Военна контрразузнаване. Какво смеете, бе? Обучен съм да пазя дълбока тайна. Я да видим как. Питай ма нещо. Питам те. Не знам. А в секретните войски ми взеха и секрет. Славчо! По? На теб взима ли са ти секрет? Взима ли са ти секрет? Взимали са ми, много е неприятно. Аз съм ходил. Ай, аз така ужас, неприятно е. Аз за това викам, какво се опънал, все едно ще ти взима ли секрет? Обяви рекламите. Славчо! Реклами трябва да Само пуснем. да кажа. Какво? Моля да ковам джудженце. Не! Жуженцето е мъжко! Как ще таковаш мъжко жуженце? Кой ти каза, искаш неща, врата е фалшива? Да, какво е? Фалшива е. Обяви рекламите.